От Валентин Чакъров искаме да разберем какво предвижда наредбата в такива случаи и изобщо защо мача започна и в съвсем ранна фаза бе прекратен. Значи това са изискванията на наредбата на Българския футболен съюз. Изненада ни времето. Надявахме се, че така ще спре снега и главният съдия също почистиха се линиите, топката от тупкаше и имаше възможност да играе, но снега се засили и това ни принуди да се прекрати срещата. Утре по същото време от 15 часа, от 11 минути, срещата ще се доиграе. А може ли да се говори за недооценяване на ситуацията от страна на домакините или нещо такова? Не. Виждате, че всичко беше нормално половин час преди да започне футболната среща, така че не може да се търси вина. Това е природа. Казахте, че преди началото на мача, поне казахте, че не толкова терена е притеснителен, колкото това, че очертанията не са в друг цвят. Да, защото до половин час преди да започне срещата нямаше сняг, терена беше очертан нормално с бели линии. Сега при това положение, което има заснежени терени, линиите са червени, но хората не са знали, че така ще стане в този момент. Каква беше позицията на хората от Лудогорец и от друга страна на тези от на Славия преди началото на двубоя? Значи и двата отбора бяха готови за игра, но тук сега, когато взехме решение да се прости срещите и двамата треньори и капитаните на отборите бяха единодушни, че на този терен не може да се играе нормален футбол. А крайното решение за това е ваше, предполагам? Крайното решение е на главния съдия и мен. Добре, благодаря много. Валентин Чакъров обясни каква е ситуацията. Само след секунди ще чуем мнението и на треньора на Славия.